Здравейте отново. Днес е 2 юни и отбелязваме 148-та годишнина от гибелта на Христо Ботев. Отдаваме почити на загиналите за свободата и независимостта на България. Кулминацията ще бъде на връх Околчица. Премиера ще приеме почетния караул в подножието на върха. А знаете, точно в 12 часа с едноминутно мълчание, война сирени извън на камбани. В продължение на 2 минути ще отдадем почит към паметта на героите. Сега повече за цялата кауза за свободата на България. Какво ни е останало от нея като послание. Историка професор Христо Матанов е тук. Здравейте, добре дошли, професор. Здравейте, добре заварили. И сега дистанционно към нашия разговор ще се присъедини Денис Танжу, който е мениджър на компания за дрон шоу, а причината да го включим е, че те успяха да възкресят образа на Христо Ботев на 120 метра над Врачанския Балкан по повод Ботевите дни по патронажа на президента във Враца. И всичко това стана благодарение на дронове, нали така? Кажете, господин Танжу. Да, здравейте. Всичко това наистина стана благодарение на дронове и съм изключително горд и голяма чест е за мен, че участвахме в Ботеви дни, създадохме и посветихме това дрон шоу точно на този празник и на Христо Ботев. А ние ще видим кадри, но всъщност защо го направихте? И как го направихте? Ами, по професия аз съм програмист и това, което правим, винаги ми е интересувало изкуството и идеята за това, което правим, се роди преди няколко години. И разбира се, поводът е Ботеви дни, които се честват във Враца. Решението всъщност да изобразим лицето на Христо Ботев беше изключително трудно, защото Христо Ботев е национален герой и дори нещо повече, символ на свобода и като такъв това, което щяхме да направим, ще да бъде строго гледан от хиляди хора. Затова провалът не беше опция и така решението беше взето и беше ясно какво искаме да направим. Идеята трябваше да превърнем във форма, а на формата трябваше да дадем съдържание и като изразно средство ние използвахме именно дроновете. Всъщност, нещо много любопитно. То си е техническо. Може би да ни разкажете, защото е интересно. Всеки един от 200 дрона използва сигнал, изпратен директно от космоса, чрез навигационни сателити, които летят в ниска земна орбита. Правилно ли го казах? Правилно го казвате. Процесът е изключително сложен. Проектира се във всеки един момент в пространството, в триизмерното пространство, в което живеем, къде да се намира всеки един дрон. Той има множество сензори, като жироскопи, магнитометри, акселометри и така нататък, включително и GPS, през който ние изпращаме и получаваме сигнали и настройваме всеки един дрон кога да свети и къде да се намира, за да можем да изобразим тези фигури, които хората виждат. Колко време ви отне този проект? Този проект ни отне около 4 месеца, след като решението беше взето за това какво да изобразим, а именно лицето на Христо Ботев, трябваше да премислим как да го направим. Погледа му, начина по който гледа, трябваше да се вижда фигурата както от земята, така и от небето, защото знаехме, че ще се получат уникални кадри. Трябваше да се вижда и от ляво, и от дясно и беше истинско предизвикателство да проектираме перспективата по такъв начин, че да се вижда от всякъде. Колко души сте в екипа? Ами ние сме 6 човека, които се занимават, като основно сме 3 човека, които се занимават с правенето, проектирането на самото шоу, поддръжката на дроновете, с юридическата част, тъй като сме постоянно в контакт с хора, организации, с самата община и така нататък. И имаме 3 помощници, които ни помагат при редене, следене на сигнали и други дейности, които извършваме по техническата част. Доколкото видях в социалните мрежи, доста положителни са на практика са изцяло положителни коментарите от това, което прочетох. Така е, наистина. Много положителни коментари, обадиха ни се много хора, поздравиха ни и това много ни радва. Наистина съм изключително радостен, че успяхме да подбудим българския дух по този хубав повод. Предвиждате ли да продължите по някакъв начин и с други събития от нашата история, други герои? Ами да, надяваме се да ни се отдаде възможност да съберем хората по подобни поводи и за други събития.
Много ви благодаря. Защото... Да, слушаме ви. Да, защото това, което направихме, всъщност е толкова много. То е история, изкуство, технология, философия, вяра, свобода, светлина, тъмнина, ако щете небе, мечти, космос, любов към родината. Искам да благодаря много, да използвам случая, да благодаря много на всички хора, които участваха. Всъщност, защо според вас и защо вие лично усещате Христо Ботев по този начин, като национален герой, като символ, както казахте? Ами като се подготвяхме за това, което ще правим, четох много негови текстове, изгледах филми за него и разбрах, че той е вярвал. Вярвал е в нещо. Толкова силно е вярвал, че е бил готов да всичко. И аз сега, след това, което направихме, вярвам, че има смисъл човек да се бори в вярата си. Много ви благодаря. Денис Танжу, който е мениджър на компания за дрон шоу. Видяхме го с професор Христо Матанов, който е тук при нас. Професоре, май се впечатлихте от това, което виждате. Аз искам да поздравя господин Танжу, че въвежда в нещо, което изглежда така старо, изработено, мухлясало дори. Въвежда нови неща. И това е много хубаво. Дай Боже всички музеи в страната да въведат такива нови технологии. Тогава младите хора ще се почнат да тичат към тях и да ги гледат. Ама то младите хора доста подчертано се вълнуват от история и сякаш Ботев и Левски са фигури, които са единствените, които никой не оспорва.